Всички ме питат: Петя, как успяваш да си в толкова добри отношения и въобще да не се караш със своя приятел? Ами, честно да ви кажа, не знам. Това момче до мен даже не го познавам. Хайде. И моето име дори не е Петя. Аз съм тук, за да ви покажа хубав ъгъл Лугано от Мебели Станков. С модерния си дизайн с стоманени крака, хубав ъгъл Лугано изглежда стилно във всяка дневна, а дамаската – мека, луксозна и най-важното за всяка жена – лесна за поддръжка. А регулируемите подглавници – усещане за комфорт, точно по мярка. И ако спорите кой да стане и да сложи пуканките, не се притеснявайте. Лугано се разтяга за секунди и става в просторно легло. Запознайте се с хубав ъгъл Лугано отблизо в нашия шоурум в град Божурище на улица 8 март 3 или онлайн на stanков.bg.